Кой думи? Беше страшно. Някой е пръдна! Някой е пръдна и това се чу! Не, той беше стола! Той беше стола! Здравейте, аз съм Shadow Hex и добре дошли в днешният епизод, където ще играем една от най-забавните игри, а именно Content Warning с Еляса и Сашко, разбира се. Преди да започнем, ако желаете още на тази игра, задължително отидете и счупете лайк бутона. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега, да започваме! Айде на ледения полюс при пингвините! На ледения полюс! Ужастана на тази сграда. Давай! Не бе, Сашко бе! Елчо, готов ли си? Сашко, не, стой, какво да кажа? Какво да кажа, стой, притесних се, не сме го правили отдавна. Сашко, отиди го разтъркай малко да се успокои. Оу, айде зад екрана. Ела те пръсна. Стой, стой, стой. То снима ли си? Не, не снимах праскането. Оле, не. Ми да взема друго праскане, стой. Здравейте хора, ние сме неграмотни ютубъри и отиваме да снимаме страшни неща. Погради се, бе, аз съм ще грамотна. Вау. Да. Микрофона падна отгоре. Оле, но аз имам да го взема, стойте. Как ще го вземеш? Ето тук отгоре. Паркур. Скачай натам! Аз се качая тук. Тук още започнахме и вече се проваляме. Микрофонът ни заседна ето тук. Как се струпали? Че, сполучих сътресение на мозъка. Ай, чао, Сашко, без тебе. Това е по-силно. Да. Сашко, с кюто задържаш и фърляш, ако не ще те хване. Няма педер час. Еми... Ето ти моя фенер. Нищо. Ето ти моя. Стой. Дай. Айде, мерси. Аз си ползвам този на камерата. Оле, това е онзи гадния мап. Що бе, не е гаден. Това рандом не пуска мап. Да. Не. Горе, долу. Май. Някога, да, другия, не. Не знам. Търсете изроди. А, виждам един. Къде бе? Ето. Ето те бе. Да. Буба лази, нещо тражи. Кой говори? Кой говори? Кой проговори? Идват някакви стъпки. Идват някакви стъпки от някъде. Нещо, джумпскерна. Ето го! Нееееее, буба лази! Кача се! Яу! Уау! Уау! Какво е това бе? Бъй, направи кака! Кадеем! Ей! Хора, това не знам какво беше, обаче направо... Направи близнаци на Сашко! Айде навътре, айде навътре. Тука не сме стигали довътре никога, защото не ги е тука и за... повече, добре, айде насам. Ага. Айде, флогаре! Нещо крачи! Чувам нещо! Не без фокус. Сашкото бяга от нещо. Ел чо? Чувам нещо. Оле-ле. Да. Заобградени сме. Има нещо вдясно от нас. Има нещо. Дето мен ме кара. Ел чо? Телара съм. Не го ли чуваш? Брат, стъпки. Стъпки от някъде, стъпки. Оле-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 
Хайст. Елчо, гъта ли са? Па не знам. Май го чувам да говорим. Да, аз го чувам.
Елчо? Оле бе, Сашко бе, не ми изкарвай акъла. Остана. Оле, тука е, тука е, тука е, тука е. Мръдни се, бе, мръдни се, бе! Елчо, избягай, спаси се! Хора, тука до мене не идвайте, не идвайте, тука до мене, не идвайте. Тука до мене не идвайте. Да. Как ще го спасим? Хора, тука до мене не идвайте, бягайте, идва към вас, идва към вас, идва към вас, идва към вас. Мале... Мадре мия! Оле, Педро! Оле. Той прави тука макарена. Елчо, чуваш ли ме? А, ето те. Да бе, дойде, дойде. Айде да ходим нагоре, освен. Да видим на горния етаж. Да, айде. Айде. Оле, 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 какво правиш, бе, какво правиш? Ехо? Приятели? О, идва робокоп кучето. Леле, ако не се махнат от там. Елчо, бягай, ти идва робокоп кучето! Васе, къде си? Нагоре ли се качи? Как да ти кажа? Тия хора ще умрат, усещам го. Бягам, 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 бягам. Кучето, кучето, бягай, кучето, бягай, кучето. Кучето е там, да, знам. Къде е да го снимам? Еми, май го види Сашко. Дай ще я съживим. Ето как дясно беше. О-о, ето си. Оле-ле. Ето е. Оле, бега, те бега, те бега, ела. Идва и изрода. И сега си бра лайката, момци. Оле, бягай, бързо бягай. Тук е ма кост. Оле, тук няма да къде. Къде има кост, къде има кост? А? Къде има кост? Колко бъде рейваш? Бъбрика на Сашко. 30! Тука, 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 бега, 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 идва, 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 идва. Аре бе. Чакай, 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 чакай. Чакай, чакай. Той май няма да се хвърли, той май няма да се хвърли. Имам 21%. 21. Е, кучето е горе, кучето е горе. Дай ходим да го стиваме. Айде. Защото е куче. Е, тук има нещо, тук има нещо. Къде бе? Е там на стълбите. Е това е кучето. Ето кучето е там, кучето е там. Рекси! Оле, Рекси! Къде бе? Се зад тебе, Васе! Васе, зад тебе, Васе, Васе, Васе! Затвори, затвори, затвори! Отвори ми! Отвори ми, ветага! Ти край на влога, хора! Ужас! Ай, прибираме се, прибираме се! Виж го, виж го, виж го! Мале, това ми изкара ангелите! Вой, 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 вой! Кънта ще е сплюп! Плюп! Това стана топ влог! Искам да видя как се насираме. Да, много... Не сме се много насрали. Здравейте, хора, ние сме неграмотни ютубъри и отиваме да снимаме страшни неща. Тук още започнахме и вече се проваляме. Микрофонът ни заседна ето тук. Оле-ле, оле-ле. Качи се, качи се, качи се, качи се, качи се. Това не знам какво беше, обаче направо направи близнаци на Сашко. Оле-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 ле
Идва и изрода. Сега си бра лайката, момци.
Оле, бягай бързо, бягай. Тук е пак пост. Оле, тук няма... Колко батерия имаш? Бобрика на Сашко. Оле, то тук, то тук, бегай, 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 идва, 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 идва. Лекси. Оле, остане, остане, остане. Зад тебе, въсе, въсе, въсе. Затвори, затвори, затвори. Отвори ми! Отвори ми, бе тъга! Беше много интенс. Спукахме това чудовище. Обаче направихме... А, не, той има ми три... Направихме половината гледания за един ден, човек. Да, да, да. Аре, аре, сме добри просто. Направо за два дена ще ги направим. Това пак не си играе. А, не. Мисля, че се. Лягай си! Що на моето легло, бе? Аз ще отида да приема човек. Айде да спим, бе, хора. Айде да спим, бе. Той поне е възпитан. Нищо ще ще ме изнесе да отсъде. А! Викай, ще ме изнесе да отсъде. Е! Е! Елчо, я е напляскай. О, тук има фенерчета, бе. Да, нови фенерчета. Ядай камерата този път. Чакай, аз искам да си взема... Какво? Не, дай микрофона на Сашко. Как му го фарли? Не бе, уцелих те, бисе. Стой, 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 стой. Ей. Сашко, вземи микрофона. Сашко, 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 Сашко. Оле, можеш да ядеш? Може. И какво като ядеш? Еми, нищо, просто... Добре, някой да го пръсне това за... Не сега, бе! Трябваше за началото на клипа да го пръснеш, бе! Не знаех, че ще са такова! Ще ти пръсна... Я, пръсни пак! Со, как снимаше? С цели? Не. С левия бутон. Окей, да. Да, снимай си, дай, дай, дай. Пръснах и главата. Ей, това е жена, да имаш в отбора, брат, изхарчи всичките пари. Айде да почваме. Айде. Ако тръгнеш да умираш, хвърли камерата. Знаеш. Добре. Така, я да видим къде сме. Това ма е първия мап. Не. Ехо, кой го няма? Айде, започваме, започваме и там и там. Айде. Айде. Той мап не си го спомням. Той мап за първо го грам за това. Оле, изот! Бомбите! Снимай! Оле, бомби, бомби. Снимай! Е, тук е! Тук е, тук е, тук е! Кад да ето го! Леле, не знам къде я фърли. Е, се умряхме. Кад да я... Елчо, беги! Чакай малко. Къде, къде, малко има, близо, има, това има, беше близо. Има. А, тук има гръден кош, снимай го. Ева, че снимай това. Снимах, снимах, снимах. Оле, ле. Сашко, май... Въй... Свали ми малко демидж. Сашко, как си? Мир на плюнчица. А, на плюмчица. Искаш ли ти бия един дефибрилатор? Давай. Сега, снимай! Ще избия ток! Елчо! Давай, давай, давай. Жив, нали? Не. Еее! Стой, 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 тихо, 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 тихо. Чувам стъпки. Или това са ваши стъпки, не знам, сета. Я насам. Къде отиде това лудото? А, виж! Елчо! Глава! На Сашко празната глава. Вземи си я. Ей, мухла. Не, насам. Насам нещо свет някаква. А, не бе, от тук влизаме. Ние от тук влизаме. То просто не пусна следно влизаме от горния етаж. От тук влизаме. Преди малко влезнахме от тук. Да, да е само, че на нас кораба ни е на другия етаж. Да бе, брат, просто паркира горе на тераста седно. Мхм. Добре. А, ела, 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 ела. Васе, васе, васе. Ара да влезем в тази дупка.
Ще излезем ли живи после обаче? Ми... Нещо има долу! Нещо има долу! Ритвайте! Оле, ме! Какво стана? Елчо! Това е миксера, скоро. Добре, а къде си? Тук, горе, горе, сад, виж, горе. Наргиленц. Така, давай да търсим изхода. Сашко? Еми, Сашко ще умре, май. Давай, че трябва да търсим изхода сега. Много лошо. Ще го намерим. Да, бе, ние ще го намерим, ама... Нямаме кислород, това ме притеснява. Имаме вратилото си. Той мап е нещо много голям. Просто не сме го експорвали изобщо всеки. Така е, така е. Тук е нещо. Защото отворим, ето, ето, ето. Ето стълби нагоре. Оп, тука малко пак. О, нещо ме изпъкна, нещо ме хвана. Ето чо? Горе има нещо. Чакай, ще проверя. Бързо, брат. А, за тебе, за тебе! Как зад мене? Долу! Какво има долу? Шетни, не виждам аз. Ей, как бе? Миксера! Къде бе? Пред тебе миксера! Брат, при мен нищо не се вижда. What? Ето, имам миксер бълзда пред тебе, what? Няма, брат! Ами не знам, айде! Качвай се! Доста странно. Вау! Давай насам. Някаква лъжичка почна тук. Да. Пази си стамината. Ето го! Тука, Сашко! Сашко, тука. Охел, че скарам якъла. Стой, я кажи нещо. Сашко, кажи нещо. Не, майте си над нас. Да, тя е, лара съм. Ето го, тук. Там няма да може да се качим. Тук виж има дупка на стълбите точно. Ето ме! Как да ето се качим? Как да се качим? Нямам си да идея насам. Елчо, надясно. Ма бързо, че... Не сме дошли от тука. Ето! Намерихте? Не. Да, не. What? Насам, какво е това? Аз го намерих! Куче има там, куче има! Оле-ле. Фърлям това, ела, елчо. Чай, фърлям от това. Това шо не гърми, бе? Ще трябва да го активираш първо. Ето, сега активирано. Отпрети го, прети го. Така. Давай нагоре. Стой, искам да го взимам. Бал. Мале. И почваме да бегаме. Стима го. Има много батерия, още 48%. Ето го тоя, мога да го стимаш. Как мина? Аз го стимам вече. Бей, докато не почва да пука. Бегай. Добре. Още на... Добре, стигнахме. До края сме. Да, тук е кораба. Къде отиде Сашкото обаче? Нещо има, нещо не има. Къде бе? Къде има? Ми не знам, джумпскернам. Лошо. Сашко! Сашко, жива ли си? Ние сме на кораба. Тя може да е умряла. Той е Сашко. Какво стана, бе? Нещо се чува много зле. Ми тя не се мърда. Много лошо. Ще се опитам да отида да я спася. Ела! Идвам и аз. Ама нямаме много оксиджен. Имаме достатъчно. God damn, дано нещо не я е завлякла. Какво ме джумскира? Оле, зад нас! Как дойде тук? Ей, сега си брал лайката, Елчо. Давай да се махаме. Чакай, ела да го пракнем. Дай да се завъртим и да си ходим. Дай, че ще умрем. Върти! Врът. Пеке. Газ. Ле. Тоя ключ турбо мода.
Еми, Сашко, съжалявам, ама без тебе ще си ходим. Нямаме достатъчно кислород. Снимай го, той е лошия. Да, чакам да се появи. Мале. Имаш ли още? Имам още, да. Стой. Балчика, вау. Задръв. Ле. Ох, това боли, много боли. На едно кръв съм. Кажи ми кога да затварям. Куче. Няма го. Хайде. Да си ходим ли? Айде, чао. Свърши ли филма след вас? Ей, Сашко! Всичко провали! Сашко? Тя е наистина умряла. Не ми харесва. Кой те уби? Беше страшно. Даже не разбрах. Някъде си ходех и изведнъж нещо. Така, като не ходиш с мъжете. Мъжете скачат в дупка. С левия бутон. Аз какво да направя, че ти само по дупки ходите? Снимай! Ето те! Тук е! Леле, не знам къде я фърли. Е, се умряхме. Надеям. Как земята? Ето, чути ме, че... Сашко, май... Въй... Свали ми малко демидж. Бия ток! Елчо! Давай. Живна ли? На Сашко празната глава! Ще кажа, аз празната... Не ще има дол! Наргиленце! What? Имам миксер пред тебе! What? Няма, брат! На мой екран имаше. Фърлям това, ела, учу. Ау. Само нещо не е завлякла. Врът. Тук дойдохме за теб, но теб те нямаше. Имаш ли още? Ле. Ох, това боли, много боли. Не, много кръв съм. Кажи ми кога да затварям. Тук е Сашкото умряло вече. Куче. Няма куче. Айде, чао. Лека. Мене си минахме това, бе. Подстат. Ние сме много добри. Айде сега това ден ще рискуваме повече. Е, на къде повече? Повече. Буквално тя умря. Не. Опала! Така. Добро утро. Леле, това ли ще е с камерата? Аз не знам как се обръща камерата. По-добре я дай на някой от нас. С ръ. Ма така снимаш, спри да снимаш. Как? С лявото. Тя ще ни... Някой пръдна! Не! Някой пръдна и това се чу! Не, това ми беше стола! Някой пръдна и това се чу! О, не! Не! Това го имам записано, надявам се да се е чуло! Стола ми беше, бе! Мъкни! Сашко, сега снимаш! Ай, бати пръдната! Не, снимам! Сега не снимам! Абе, стола ми беше, бе! Да! Хора, стола беше. Стола ми беше, дофак, брат. Не, брат, не вярвам. Чакай, се опитам да го пресъздам. Ай. Чакай, слушай. И сега преди пак. Айде, пръдни си. Тихо.
Ти не го записах! Хора, ама, хора! Той е с 100 метра, предлагам... слушай, слушай! Слушай, тихо! Пагай, че го записах! Спри да снимаш! Спри да снимаш! Тя... Спри да снимаш! Колко процента има камерата? Снимам, човек! Колко процента има? Аз виждам, че снимаш. Не, не, не! В момента точно не снимам. Предлагам 10 минути почивка в сето да отида да се насере. Ама, не! Дай ми гушка, ще... Дай ми го ти, айде. Сашко, варата е гушна. Айде да ходим. Ето ги BTV новините. Аз нямам пенер, аз нямам пенер. Ко? Нямам пенер. Ей, пак. То с малкия побъркан, Сашко. Пак сме на този мап. Поне го знаем. Ай в дупката, ай в дупка, е той е затворена. Кокъл, кокъл, кокъл! Сашко, стимай кокъла! Ето го. Ще ти го вкарам. Много малък ти е кокъла, бе! Ага, знаеш как боли? Ето, стой. Не! Опа, тук има и друго. Ай ще сгубиме цял скелет. Мали, как се казва? Сашко, не, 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 не надолу. Ела насам първо. Къде сте да се дори? На долния етаж. Тук има ли нещо? Сладоре, те идва, че съм по-тъм. Тук няма нищо. Вой! Как погледнаха издалата? Викам, кой дрифти? Още един кокъл! Сашко, още един кокъл! Да го ядеш и то да я. Я чакайте, чакайте! Насам. Ана там няма. Добре, там сме. Мали, мали... Тя Сашко преди някъде тука май умря. Ехо! Ехо! А! Внимавай! Не, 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 внимавай! На тебе, на тебе, на тебе, не! Сашко, внимавай! Сашко, ме махни се оттам! Въй, колко си зле! Хора, там има нещо, там има нещо малко. На земята има някакво малко бебеце. Абе, това е друго, бе. Има малко бебе на земята. А, е там! Е там има бебе! Е там има бебе, верно! Сашко! Снимай! Сашко! Къде отиде, Сашко? Е там е, отясно. Сашко, снимай бебето! Ела да снимаш бебето, бе! Дай, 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 дай! Какво викаш, дай, бе? То са въртиката пумпал и го снимам. Еми той е пумпал! Ей! Къде съм? Чикирлака чикица, чикирлака чикица. Как се кача тук, бе? Чикирлака чикица, сякаш като ти дойде. А баща му идва! Как познава? Или това е саунд? О, бе, брат! Изкарам я къла! Ама то с... Ай си хомо тука! Айде! Гони ви, гони ви! Айде, ви гони! Баща му идва. Дай натам да отидем да ги поема. Къде сте? Ел, чука, къде? Аз съм на стълбите. Ела, ела, Сашко, върни се! Задъра, задъра! А, Сашко, май нещо. Он ли нещо да гони? Ей, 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 защо, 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 хора, помощ, хора, помощ! Помощ ви каза, бе! Ей, ей, ей! Къде си?
Сашко! Сашко, бе! Сашко, къде избяга, бе, тъпчо? Сашко! Е? Върни се, бе! Защо остави, Елчо? Ела! Трябва да го спасим! Е, сега умряхме! Бегай, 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 бе! После защо съм оставил? Ай, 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 ай! Майко мила, заобиколен съм от изроди. И сега какво правим? И сега, аз съм заобиколен. Браво, Сашко. Аре, ла. Ох. Това ме хвана. Помощ! Помощ, паяжина! Чай те фърля. Сашко, приготви се да бягаш. Ще те съживя. Е, не. Аааа, той ме направи целя в плюнка. Вземи камерата! Не мога да я взема! Овай. Овай. О, не. Не, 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 не. Ох, бе! Мадре мия! Сашко! Почвай да бегаш! Почвай да бегаш! Давай да намерим Елчо бързо и да се махаме. Майко мила. Елчо! Ставай бързо пак! Къде умря, Елчо? Въй, това остана безмълвно. Страх го е да говори. Чакай малко! Чакай! О, не, нещо идва. Нещо ме гонеше! Нещо ме гонеше! Лези, стръбах камерата. Вей, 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 вей. Даааа! Това ми го хвърли вътре! Оставих камерата, спаси камерата, не се притеснявай. Това бе, what the fuck? Брат, това беше insane! Човек. Как че мета вътре? Да. Ох, вай. Леле. И Сашко, ти моля си толкова зле, аз те спасих и... Ба, човек, аз не гледам се, възкръснахме! Да. Ето ги. Аз не гледам къде бягам. А ти толкова ли беше паникьосана, че не говореше? А, не бе! Беше си глътнала граматиката. Сега съм някаква, бегам, даже не гледам де бегам. Човек, това беше брутално. Не, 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 стола беше. Защо се чуло така? Чули се? Не. Чакай, тихо! Тихо! Павичко се писай! Ето го. Ще ти го вкарам. Аха, знаеш как боли? Ти откъде знаеш? Еши, то я. Над тебе, над тебе, махни се оттам! О, шото.
Дай! Аз се чудя къде е Сашко тя! Дай! Сашко, снимай бебето! Дай! Повината запис е дай! Те ще кричи тука, бе! Защо? Аз горя помощ, горя помощ! Бъй, това остана безмълвно. Страх е да говори. Чакай малко! А, не, аз разговорях, обаче нещо ми позволяваш. А, може би, защото си съживена. Човек, аз не гледам къде бягам! Да. А, то се чуди дали съм добър приятел. Е, много ясно, че съм добър приятел. Това беше яко. Ма на моя екран записах по-яки неща този път. Да го духаш. Ми Сашко не става. Еми дайте да легнем, за да минем другото. Аз гледам, че полякачките. Човек, ние направим почти двойно на гледанията. Ти от ли си? По-за мен е розовото. И така, успешно преминаваме към фаза 3. Предният път умряхме на нея, така че ако искате да гледате следващият епизод и да разберете как сме се справили на нея, отидете и счупете лайк бутона, оставете по един коментар с мнението ви за клипа и разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте, чао-чао и до утре!